имат работилница и по Коледа са много заети. Не се намират на Северния полюс, а в центъра на България. Казанлък. Семейство на бисквитките. Шоколадово семейство голямо. Да, тъй като приготвяме често шоколадови теста, да. Те са младежи с специални потребности. Част от тях живеят в защитено жилище, други заедно с семейството си. Но имат нещо общо. Допреди 3 години не са имали шанс да работят. Направихме това социално предприятие за порасналите деца с увреждания, за да можем да намерим някаква ангажираност. И беше много жалко да гледаме как усилията ни след завършване на училище те остават затворени вкъщи. Галя е от първите в предприятието. Незряща е, но е майстор на тестото и го замесва с прецизност до последния грам. Няма да издавам рецептата. Това е първата й работа в живота след дълго чакане на трудовата борса. Винаги съм искала да работя. Трябва да им се дава шанс на тези хора. Нелина е с церебрална парализа и за нея това е първата работа. Но сам да се седиш вкъщи не е много приятно. Да работиш е нещо важно. И да се чувстваш полезен в нещо, което го вършиш. Ирина изпитва затруднения да чете и пише, но е сред най-умелите в сладките. Имам приятели. Стилян. Той ми е приятел. Стилян е израснал без родители, живее в защитено жилище. Преди е работил като овчар. Пасях животни, кожи, овце. Тук си на сухо. Като седи при животните се вали дъжд и грамотевичи падат. Голямо удоволствие ми прави да правя бисквити. Антон също живее в защитено жилище. Внимателно реди сладките по размер в кутиите. Мис, как са равни с бисквитата? Първо си мислят, че е важно да могат да развиват умения. Развивайки едно умение, те си поставят следваща цел. Има промяна в мисленето, промяна в планирането на задачите, отварянето, социализацията. Рецептата за сладките е тайна, но ние уловихме част от съставките. Всичко се правят с естествени съставки. Усмивка, да. Търпение и малки стъпки. Правим ги с любов. Оставяме ги да пекат своята надежда. А тя е да има опашка за кутиите им с бисквитки не само по Коледа. Много хубаво да имаме много работа. Защото чудесата в пекарна бисквитките се случват през цялата година.